Следващото нещо е ръчният фокус. Трябва да имаме ръчен фокус по много причини, защото просто камерата не може да знае къде искаме фокуса да бъде. Да, камерата може да бъде настройвана при фотография, при снимка, да ни даде дадена зона, да кадрираме, да натиснем бутона и да получим един отрязък. В случая обаче ние искаме да имаме ръчен фокус, защото може да искаме движение, преместване от акцент в дефокус и обратно, така че камерата няма как да знае какво точно искаме да направим с фокуса. Тъй, че добре е да направите фокуса ръчен. Ако имате така наречения пикинг, тези червени точици, които виждате на моя екран, те ми показват къде в момента е фокуса на изображението. Още по-добре, ако имате допълнителни способи за помощ при ръчен фокус, също може да ги ползвате, ако са ви удобни. В някои случаи обаче ще трябва да се ориентирате само по дисплея. В този случай моят съвет е дисплея или viewfinder да бъдат достатъчно детайлни, за да може да виждате действително къде точно е фокуса в изображението. При настройка на меренето обикновено бих използвал настройката за мултисегментно определене на средната експозиция на изображението в момента. Също така може да се ориентираме, когато вече говорим за нивата на бленда, каква да бъде блендата. Разбира се, вие имате някаква представа в главата си за дълбочината на полето на рязкост, което искате да постигнете, както и за осветеност, светосила. Естествено обаче, вие може да се ориентирате и по допълнителни показатели, като хистограмата, когато тя е налична, или waveforma, в зависимост от, пак казвам, модела и типа фотоапарат, който ползвате. Waveforma ще намерите по-трудно. Тя е обикновено налична в по-скъпите модели, камкордери, така наречени камкордери, но все пак хистограмата е нещо, което е все по-често добавено в софтуера на новите дигитални камери. Разбира се, достатъчно много хора ще се намерят, които ще ви кажат, че можете спокойно да си ползвате камерата в автоматичен режим. Това би било добре, ако видеото ви няма особени претенции или пък ако сте готови да приемете всички неприятни изненади, които може да ви сервира софтуера на камерата. Все пак, ако искате обаче да създадете нещо професионално бих нарекал това, за което ви е платено, да свършите нещо качествено, то трябва да започнете с ръчните настройки. Това си има и своите предимства. Най-напред ще можете да познавате много по-добре своята камера, какви са нейните възможности и лимити в различни ситуации. След това ще придобиете самите вие някои умения, които не сте имали до момента, като например следенето на ръчен фокус. И разбира се, ако вече сте натрупали тези умения, може направо да скипнете, така да се каже, да преминете напред. Освен това, ще знаете как се държи камерата и софтуера в различните ситуации и ако искате да нарушите правилото за ръчни настройки, ще знаете какво може да очаквате, какво ще се случи. В общи линии, за мен няма нищо по-хубаво от това да се научите да работите изцяло с ръчен режим на работа, а когато снимаме видео си е направо задължително. Това е за сега от мен. Потренирайте с тези настройки, ще се видим в следващото видео, в което ще ви разказвам още полезни, надявам се за вас, неща, свързани с видеографията. За да гледате още клипове като този или да ме попитате за теми, които ви интересуват, абонирайте се за канала ни и пишете във Facebook или с коментар под видеото.